Здравейте, потребителите, YouTube, аз съм GamersBG и това е онлайн игри. Не знам как ще се представя, ще измисля и това е кратко това, знам, може твърде силно се чувам даже. Да, ще спрем звука. В момента сме в ремонт, ако чуете такива... Опа! Гайсен! Човек! Ах! И в момента сме в ремонт, ако чуете някакво такова жени такива. В ремонт сме просто в моята стая. И ако виждате тук бяло и тук синьо, то е защото камтасията не иска да снима на по-малко. Каквото аз се реша, зато и не мога да огледам екрана. Тя е съвсем онлайн, безплатна. А сега с крокодилчето, Ифма. Но ми върви с него късмета. Чакайте малко само да се нагласа. Така. Даже е така. Мисля. Така. Да, вече ще им може да се чуем даже преклено си ми карте. После увеличате малко така тонклоните. Не, тъй, давай. Последно. Чакай само. Пауза. И сега само. Къде са дистанционните? Ми намаляме от тука. Така. Тази свиня грозна тъпа. Чао. Ух! Не! Що ме запие? Козно! Ах ти тъпа свиня. Мъсна. Кървяваща. Какът. Ей, това. Чао. Ах, че. Их, не търне нас. Как де? Да. Много се вълдвам като губя. И чао. Их, не нацелях нищо. Ох, че мина той. Чао. Чао! Попуснах тъпата маймуна с гъс светофар. Стоп, ня, ще гъскам на червено колкото си искам. Няма спиш. Тъпа маймуна. Опа, бум! Така се прави, опа. Ще имам някакво посланието за играта. Не, буш! Айде, чао, уверен ли? Ау, fuck you. Кой го е сложил? Бум! Ако ми запани танк едно с зъби, много готин трик знам. Значи... Чакайте, само трябва да тя пълна така. Ако виждате този дъб, дете е паднал, на него има платформа с нито и когато танкът, нали, той не усеща нищо, само от мапа границите, нищо не може да го спре, нито тева, нито кол, които забавят доста, да, не ми спанаха. И, нали, като пуснете танка и зазлите към платформичката, такова и вие джумпате много напреде и ако имате едно фойерверка след това, много готино става за победата ми в чистена наистина фойерверка и гърми във въздуха. Това е много готин трик. Един приятел ми го каза, само, нали, за лампичката ми каза, не знаех как да отида. Може и с нито, може и с танк. Но не дейте са, нали, не дейте пробва без нищо! Много пъти съм провалял от мангал. Тука. Ех! Аз това виста ще ти кажа и да се запъниш в камъчето ми. Или на кола някой е там. Хъп! И така трябва да се намали, да сложи камъчи и че не ми падна камъчи.
Вече трудно каша го скараш. Може ли ще го разколачвам? Не, трябва да излизат. Ще излизат. Виж, колко знаеш как викам те ще ни бутали. Да, горе. Малко надолу. Фак, запънах се. Знаете, че мълчах, просто заглуших микрофона и защото мама какво иска майстрите, мама и тачи такова легло. Ух! Не! Моля, не, първо място. Не, свиня тъпа. Чао, hasta la vista. Пиги! Не! Шайзам, имам зъби. Тъй, значи, забравих да ви кажа с кои копчета, значи с стрелките управлявате такова, го управлявате наляво, надясно, напред и назади. С зъто отивате тако, ама английското зъ поглеждате назади, хай така. Пък с пейса активирате код имате. Ако виждате най-горе, нали, имам една фойерверка, която е ракета в тази игра. Ох! Не, пиги, розово нещо, куче е гано, с бълхи пълно. Не! Ако виждате там вляво е на ранг, виждате кой е зад мен. След победата ми, която е вече сигурна. Значи, ботовете са само на една трудност, нормално. Може да помените се от играта. Най-вече ви се печкат. Гледайте да не ви докосат в някоя от задните играчета, защото е много гадно. Направо ви тикат, запъват ви някъде. Много са гадни тия ботове. Просто не дейте. Не дейте им се печкайте, гледайте да сте точно пред тях, нали, да не им давате да идват, ако идват да сте приготвени с фойерверка като ви минат, такова да им дъните на фойерверка да спрат, да ги мините, да се пак пари, просто пак да им давате да ви минат. Гледайте сега, значи няма докосват в момента. Значи, ох, не, тъпо нещо! Ти беше точно за ти, което ще да говоря, и да съм точно, ще се е бомбичка. Ти чули се. Ти нещо двойно нито за секунда, значи и тази бомбичка, пускате я, нали, и о, не! Ти е голям бък. Много голям бък. Не. Добре. Както виждате, че аз не съм про, значи не съм голям про, но приятел ми го късам стои. Няма вече да мога да ме минат. Налече, то доста. И сега само някакво тъпо, розово, грозно фламинго. Надали от победата. Значи, и да ви скажа, значи, когато, нали, се на 3 мапове първи, и на 3 поредни мапа сте първи, и вече последния да не ви бърка, каква ти да сте позиция, пак до 8, пак печелите. Печеля. Печели се. Това ли гато или крокодил котце? Дай. Нито. Фак! Имам шанс. Не!
Еми, окей, втори съм. Да го приема, загубих отбот. В момента му... Ох, не! Няма съм тети, няма съм тети! Ах, трети! Ах, нищо, пак ще съм първи. Когато си бъде позиция майче. Не видях се коректно. Аз в момента съдка. И почваме да последния лап, чето има плюса. Дай сега да ги измислим назад, защото ще видим първо машина и... Yes, ракета. И така да ви забавя. И така. Мисля, че да, но... Чия да надигнем? Да, не е добре. Дай сега машината така. Как не си го на микрофона, че ще гъниш. Ах, стига де. Ти фламинго го мразя просто в червата. Ахахахаха. Как ми мина. Мурахахаха. Опа. Ахахаха. Не вдигай, не стъпи само. Аз го подържам. Добре. Звезда ми. Питате ми. Дай сега към Росио. Дърпай си там. И аз сега да го... Да ти ножичка. Боже, ето къде една ще... Дето ми се изхвърляла с... Запитам да направя и бялото и синято. Което се слуша, заповедата ми. Защото няма как да загубя. Уху! Не. Ей, бими! На първо място сме Фредди Фламинго, Фредди. Готови сме. Я сега видим колко станало. 13 минути. И така, благодаря, че гледахте, коментирайте, абонирайте се, дайте лайк, вече абонирайте се, напишете един коментар, моля ви, и ще видим в следващия клип.